бугера, калиноле моя, латиноле твоя. Като идете, како търсите, калиноле моя, латиноле твоя. Ние търсиме една девойка, калиноле моя, латиноле твоя. Изберете си, коя искате, калиноле моя, латиноле твоя. Коня водиме, валя взимаме, калиноле моя, латиноле твоя. Да си плете ръкавица. Защо ти дядо ръкавица? Да си събирам жълът. Защо ти дядо жълът? Да си нахраня прасенце. Защо ти дядо прасенце? Да ми даде мъщица. Защо ти дядо мъщица? Да ми се реши момица. Защо ти дядо момица? Да ми реди столовци. Защо са ти дядо столовци? Да ми дойдат гостовци. Защо са ти дядо гостовци? Да ми дадат по парица. Защо ти дядо по парица? Да си купим магаренце. Защо ти дядо магаренце? Да си прелина две барици. Защо са ти дядо две барици? Да си ловя две жабици. Защо са ти дядо две жабици? Да си одера две кожици. Защо са ти дядо две кожици? Да си направя тъпанче. Защо ти дядо тъпанче? Да цукна да се чуе у нас и у вас. Пио, пио, вранге, къде ходиш, ганге? У попа на гости, що правеше попа? Пиеше, ядеше, аз му поисках, а той ми не даде. Ами му дари с патеричка по главичка, фърн. Гъски бели, гъски червонокраки, къде сте били, къде вода сте пили, какво сте чули, що сте видели? Поле сме били, в рега вода пили, по полето ходеше млада майка с детенце. Росно цвете береше, шареве не сплетеше и детето си красеше. Варила баба кашица, бъркала варила, бъркала варила, най-накрая сварила. Дава на пачето, защото донесло дървата, дава на показачето, защото донесло водата, дава на средното, защото донесло брашното, дава на безимното, защото запалило огъня, а на най-малкото нищо не останало. Разплакало се пръчето, плакало вървяло и ей тук под гушката си намерило храна. Хайде да играем на гърне. Хайде! Аз ще броя и ще видим на кой се падне да е купувачът. Една дика, дика, куша, кандър, хайвен, така, глава, момче, превопи го, махни го. Сашко, ти си купувачът. Хайде! Чуче, виси. Ритна чучефана виса. Що е то? Кофа? Чушка? Вишна? Не, предавате ли се? Да! Котлета и рилите на гмишето. Зелен кон, зелена опашка. Що е то? Праслук? Познахте. От тук брек, от там брек, проседате си човек. Що е то? Препознах? Познавате ли се? Да! Бебете и люката. Пуно лезе, прави да излезе. Що е то? Лъжица? Познахте. Чепеко се чепеко и поварни да вича. Що е то? Грешна. Познах. Моето пък е по-трудно, защото баба ми е каза, дали ще познае да тръна вуна бела мишка. Що е то? Прежда? Не. Мишка? Не, предавате ли се? Да. Пиволицата с млекото. Дедна Христопът, кой мине гуцуне, го аз минах по гуцуна. Що е то? Чешма?
Гъста, гъста горичка, под горичка полянка, под полянка гайтани, под гайтани звездица, под звездица ябълка, под ябълка извърче, под извърче корица, под корица кочанче. Що е то? Много е трудна, не можем да я познаеме. Главата на човек. Нагоре върви невеста, надолу слиза вдовица. Що е то? Искра. Познахте. Майката като въжете, ето като прасе. Що е то? Тиква. Познахте. Краката му възнати и главата му се клати. Що е то? Просото. Познахте. И мала баба къщичка, измазала баба таванчето, измазала баба стеничките, измазала баба пода, измила баба прозорците, върнала баба ключето и отишла на пазар. Гир, гир, бабо, къде са ти патките? Горе на Балкана иди да ги пасеш първо. Напред, напред, дечица, напред им палица, дай ни како по лъжица да сърбаме го пара, тате да се не кара. Палецът каза, хайде да ядем. Показалецът каза, какво ще ядем. Средният пръст каза, ще крадем, ще ядем. Безименият пръст каза, аз ще ви помагам. А най-малкият пръст каза, аз ще ви предам. И останалите казали, кръст главата, тавата. И от тогава малкото пръст ще останало малко. Зайци, знаете ли скороговорки да казвате? Да! Хайде да се надумваме. Хайде! Реко да ти игра пантирах, посирах, хайде ти рекат не чеше, рече да ми рече, пън ми рече. Пет пъти престилката право Петран, престилката пак на прана. Пет пъти престилката право Петран, престилката пак на прана. Значи отишъл при, значи да пита, значи какво значи думата, значи казано, значи, че думата значи нищо не значи. Ших ширик, свих ширик, ших свих сив ширик. Тичковите червена тиквеничковчета, тичковите червена тиквеничковчета. Крал Карл и кралица Клара, край коренете от кралството на крал Карл Пети. Крал Карл и кралица Клара, крали коренете от кралството на крал Карл Пети. Кълбак на кълбак от кълбак, пак кълбак. Кълбак на кълбак от кълбак, пак кълбак. Сака отиша при сака да си сака, сака на сака, на сака дека сака си сака сака. Дина дума дана да не дъне дама, доде дина дума дана да не дъне дама, дана да не дама. Седи лиса на син стот, си преситва сол. Кръсти, кръсти, кръсоса, добре късто сви кръсти, кръстите. Валери това развиване. Валери това развиване. Сака отишъл при сака да си сака, сака на дека сака, не сака дека сака си сака сака. Шишкав шебек шие шашни шуби, шишкав шебек шие шашни шуби. Ако не сте си взели зеле, вземете си зеле от нещо зеле са го взели. Козазе. 100 сушичени са събрани на сушишкото шосе да се шукат по сушишки. Петър вече до кабинета. Сашо суши шише на шосе, Сашо суши шише на шосе. След малко ще звъна, защото се приключват с участие. 66 кози, 66 кози. Русо прасе, просо пасе, паси, прасе, прасено, русо проси на косено. Нашата ще беше тъщега, па ще подкаша. Цън гарван, бел гарван, буклюн гарван. Не дей учи Варвара как се прави попара, не дей учи Варвара как се прави попара. Баба Руса, жаба Дуруса, баба Руса, жаба Дуруса. Гнил гледат ние, гнил гледат ние. От път, от пъдък на път, от пъдък и над път, от пъдък. Не се сещаме повече. Имало едно време трима братя, якци, тракци, трон. Имало едно време три ципка, дрипка, ям помпон. Оженили се як за ципка, якци, тракци за ципка, дрипка, якци, тракци, трон за ципка, дрипка, ям помпон. Родили им се деца на яки, ципка, шах, на якци, тракци, ципка, дрипка, шах, шахмат, на якци, тракци, трон и ципка, дрипка, ям помпон, шах, шахмат, шахмон. Не думахте ни. Ще ви надумаме. Хайде да играем на пит, питали, буфта, раста, пирон. Хайде! Аз ще броя, ще видим на кой ще се падне да лежи. Три ромзита ком. Ком, пици, гиличко, мурушкеле, тебе, мене, пик. Сашко, ти лежиш. Пит, питали, буфта, раста, пирон. Познат. Литали, буфта, раста, пирон. Познат. Литали, буфта, раста, пирон. Познат. Фракът от полели тяло, па се дом вибрал, сухи дърва
Йопа, направо като снала, малки деца свикал, кашата им да става, а на малкото не дава, що не е слушал, не е вода сил, не е дарот се пил. Никола, вържи кучка на колата, я отри пуше да ти пусне тършия. Атанаси сило прасе, вдигни уши, броли круши, да храниш 9 души харами. Отири Пенчо червенче, шики демики, краката корми бръгна торбата, той ти изяде храна. Крок, кой тропа? Иван Шопа. Кой му е другаря? Петко Падаря. Какво носи? Садран чувал. Какво има в чувал? Пачи крак. Де е пачи крак? Лиса го грабнам. Де е лиса? Долу го бягнам. Де е долу? Под мечка. Де е мечка? Под клечка. Хайде да играме на съвет честити имен ден. Хайде! Аз ще пробвам да видим кой ще е цари. Ой, Бони, а като му Мустафа, коме га, учи е пепе, коме тепе, учи е тук, ти си царя. Саша, ти си царя. Може от тази страна да го направите. Добър ден, царю, честити имен ден. Добър ден, къде бях? У корията. Ще работих? Брахте гроз? Не. Брахте куш? Не. Брахте ябък? Да. Добър ден, царю, честити имен ден. Добър ден, къде бяхте? У корията. Що работихте? Събирахте шишарки? Не. Брахте ягоди? Да! Добър ден, царю, честити